На семинар преди месец прогнозирахте фалит на 50% от българските говедовъди и 20-30% от мандрите ни. Какви са причините и виждате ли решение на проблема? За жалост, според мен тази прогноза се сбъдва, защото аз имам млекопреработвателно предприятие, в което аз се занимавам с изкупуване на суровината и виждам как ферма след ферма, особено малките, се закриват. Ако това продължи, и големите ферми ще се сгромолясат. Мандражите и млекопреработвателите спешно свикват кризисни работни групи, петиция до министерството и министрите. Разкажете и ли предупреждават. Малко повече за това, за този кризисен щаб? Еми да, те наскоро имаше среща, инициирана от Димитър Зоров, шефа на млекопреработвателите, където поискаха стриктен контрол по отношение на качеството на продуктите с имитирани вносни стоки, сухи млека, палмови мазни и разни други, да бъде засилен контрол от към лабораторните изследвания. Другото, което бе поискано, да бъдат дотирани мандрите или фермерите най-вече. Държавата би трябвало успешно да направи или национални доплащания, или компенсации, или там каквото, под каквато и форма тя прецени, защото един литър мляко в момента в България се изкупува между 30 и 50 стотинки. Значи аз когато давах тази прогноза, цените бяха по-нагоре, бяха между 40 и 60 стотинки. В момента са още с 10 стотинки назад цените. Държавата трябва да доплати, или Европейския съюз, там не знам кой, трябва да доплати на тия фермери, за да могат да оцелят. В Германия, Полша, Унгария и разни други страни масово се раздават такива доплащания, които компенсации, които да оцелят фермите от наложеното ембарго. Русия просто не изкупува от Европа млечни продукти и мляко и всичката тая продукция остава на пазара в Европа. А ние няма как, България няма как да спре вноса на европейски продукти, защото ние сме отворена общност. Какво, освен доплащане, няма какво друго да направи държавата. Има ли чуваемост от държавата след свикване на този кризисен щаб? Еми, аз не съм в детайлите на тази инициатива от моите колеги, но според мен, щом още нищо няма раздадено на фермерите, особено на малките фермери, според мен няма. Надяваме се, силно се надявам да се случат нещата. Все пак държавата реагира малко по-бавно, отколкото мога реагира на частна фирма и така нататък. Но хората, които ръководят държавата, са изключително професионалисти, хора, които знаят проблемите на бранша. Директора на фонд земеделие, министъра на земеделието, заместник министъра. Те са хора, които са с опити, би трябвало да чуят фермерите и преработвателите.